И какво сте, хора, аз съм Дени и в днешното видео ще стана снайперист. Да, ще ставам снайперист. В Brawl Stars ще играем с Пайпър на 26 ранг. Ще се опитаме да я дигнем на солидни купи. Не знам дали ще успеем, но да успеем. Между другото искам да ми напишете в някои стори. Чакай да снимаме звука. Така. Не, първо искам да ви кажа защо. Сега се завръщаме. Искам да ви кажа, че каналът ми е, че акаунтът ми е доста развит. Имам 2 на 27. Общо на 25 ранг имам 8. Може да ми ги преброите, ако искате. Да, в днешното видео ще играем с Пайпъра. Сега, вие ще чувате, но просто искам първо в тази игра да ви обясня защо бях спрял. Защо бях спрял толкова много да качвам. Даже не защо защо бях спрял, просто да качвам. Лагва, но не е добре. Не лагва вече. Не знам как ми го целих. Не знам дали игра с правилния стъпал. Мисля, че е правилно. Вземи пауър куба ти мазан. Тук. Едгар. Как тук ме дочва? Не мога да го разбера. Дайте ние малко тук да си поговориме. Така. Първо защо спрях. Радвам се от 5-то място надолу. На 5-то място ще получа една купа. Ще се радвам на 5-то място надолу. Раз, два. Стига. Няма да играме, мисля, че съм с Пайпър. Не знам, давайте са втората игра да почваме да видим какво ще става. Искам да ви покажа, че имам супер яки по принцип скинове. Най-любимият ми бrawler е Бини. Не съм много Шелите. Шели любимият. Давай, щупия. Ще бъда готов за теб. Добре, оцелихме да бъдем. Успяваме тук да го оцелим. Вече сме 4. Добре. Значи, дори да умрем. Че ще получим купи от тази игра. Този, който няма как да го видим, то е с 8, ние сме с 0. Целихме да купим, но вече съм скрит. Вече съм добре. Този стига, че трябва да се пази от мен. Добре, това пък не го оцели. Не знам какво се да кажа. Брока е стрела. Това е просто. Специално.
Ланшотнахме го получавате. Добре. С Пайпъра кемпа. С Пайпъра си кемпа. Може да направим и малко геймплей с Шелито. С Шелито може да направим добър геймплей. Естествено, ако искате. Чайте сега малко Шелито. Вече май го преувеличих направо. Бягам директно. Бях един от най-опасните бrawleri в играта. Мисля си суперчето. Тук съм в много добро положение. Браво, убивайте се, убивайте се, ако искате правете. Oh, did I smell tuna? Само още един трябва да умре. Печелим тази игра. Ние изобщо не внимаваме какво правим, като гледам. На пето. Не, на 6 сме. Трябваше да избягам с тук, с супер, не трябваше така да скачам. Нищо като цяло си. Всичко е перфектно. Но като цяло завръщането хора, радвам се. Може би това не спрете по някакво време, но аз ще го кача. Просто искам да се кача клипчето. Знаете, това е султания, това нещо. Този си стапен бrawler. Тук има 26. Тук съм вече с Star Power. Сега ще те ланшотна. Както миналата ми игра ланшотнах накрая бро. Целиме. Да се смача на Star Piper. Добре. Найс шот на едно ми е. Не. Kiss my grip. Пайпър тръпваш да изшегли шамар. Опа. Вече не е много шок. Така 6 човека. Трябва само още един да умре, ако това не сме. Ние ще спечелим на купля тази игра. Така, оцелихме. Ето, тук притиснахме тази вид. Вече има гаджет, добре. Вече сме 5 човека, вече печелим. Тук съм, добре. Беги. Гледайте се, това Беги ще спечели, ето мисля да направи сега. Или по-скоро този Евга ще спечели, който кемпи ще трастите. Какво да направим? Четвърто място, 4 купи. Добре сме. Само малко ще усиля. Така. Аз бях даймонд миналият си.
и друга Пайпър, това не е хубаво. Пайпър, браво, бе! Машина! Най-добре. Браво, Bless your heart. Тази игра или завършваме и на второ място става, директно се връщаме на 26 ранг с Пайпър. Не знам какво ще се случи, сега ще видим. Get it. Сърджа, крас. Не искам да мръбвам. В принцип исках тук да му дойда за супер отблизко и да го отблъсна, когато трябва. Добре, вече се гарантирахме, че спечелим, че ще спечелим купи, даже че е трудно да си гарантирахме да ще спечелим. Не, Джина, тук не. Да не влезем в близко на големият въпрос. Не. Срещу тази Пайпър ще е трудно със 7. Оцелих я. С Джин, таспа Джин. Сърджа трябва да го убия. Ще е трудна играта. Защо по мене? Пайпър, имаш Сърдж, бе, човек. Бягай от мене. Този приятел. Опа. Браво! Второ място. И се връщаме на 26 ранг с Пайпър. Не знам, че ще загубим. Да. Важното е, че се връщаме на 26 ранг с пиперката. Айде, мачкай. Така. Митик! Сериозно ли? Пак е нещо. Между другото, точно преди малко пак на Лола. Няма да ви лъжа. Погледнете. Дали да изиграем една игра с нея? Айде, няма да апгрейдвам. Я да видим какви скинове има лолката. Най-готиният сигурно този е. Да, може би. Но по принцип, вижте аз какви готини скинчета имам. На Биби този. На Шелито този. На пиперката Марипоса. На Едгара, доктор Едгар. На Леон имаме Мека. Леон, който струва 300 джема. На Кроу имаме White Crow, който ми се падна от Legendary Star Drop. На Сърч имаме Сърджин, който е доста готин скин на Сърч. На Бъс имаме супер много. Както виждате. Но играх и е с черния Годзила Бъс. На мен това беше втория Бъс, който ми се падна от яйцата. Първия беше червения, след това ми се падна черния и събирах след това за синия. На Dynamite имам може би най-готиния скин на Dynamite. На Фанк имам със сигурност най-готиният скин.
Чакайте, вижте. Да, този скин много ме кефи на Фанк. На Мортис имаме Мека Мортис, който струва 300 джема и по принцип аз можех вчера да си купя ето този за 5000 блинк, но си купих, както ви показах по-рано, а този преди малко. Ето този на Мортис, на Кит нямам. Неопремо нямам, бе, да. Ако искате отделно видео, за където си показвам скиновете, можете да лайкнете клипа. И да, сега ще играем една игра с Лола. Да видим Лола, крава еспаньола, какво ще направи. Дано стане добра игра с нея. Не искам просто. Само че да не ми спре клипчето. Сега тук се падам. Сигурно ще умре. Първи път на хората в историята игра с Лола. Лагна ми, хора, лагна. Тежко лаг. Искам още една с Лола. Последна игра и спираме клипа. Да, ако сте стигнали до тук, искам да лайкнете този клип. А и без това искам да го лайкнете и да се абонирате като цяло за канала, ако не сте го направили с камбанката, хора. Супер, знам какво прави. Сянка, мисля, че Сянка. Ти сме напълнили супер. Добре, напълнихме суперчето. Супер, първи път в историята го тествам. Това с може да не знам ли да? Чето сега ще го наотна малко да идва. Бърни си, да не хора просто не да се ната. Да ни почне улади. Опа, what какво? Браво, сянката. Маги, цялото. Много ли да ме? Hello to my little friend. Добре. Спечелихме игра и с Лола. Този Лола Броуър. Чакайте. Само да видим. Лолата, еспаньолата. Между другото имам Драко. На 20 ранг на Драко. И да, имам 8 на 25 отгоре. Карол искам да кажа, че е много добър с Hypercharge Карол. И на Биби Hypercharge е много добър. И на Шели аз имам 8 Hypercharge. Искам да се дигна между другото Фанк. Може би следващото видео как дигаме Фанк. И да, до следващото видео и чао!